Здравейте! В понеделник след обед започва дневникът на Венета. Останете с нас, защото в студиото ще говорим по една тема, която предизвиква все по-ожесточени коментари. Те варират от безусловно доверие до агресивен скептицизъм и пълно отричане. И така, хомеопатия или традиционна медицина? Това е дилемата в предаването днес. В социалните мрежи и медиите все по-страстно ангажирани с темата специалисти и лаици търсят аргументи за и против едното или другото. Надявам се днес да чуем различни мнения, а пък изводите и изборът всеки от нас ще направи сам за себе си. Време е да поканя първият си гост. Той е специалист по психиатрия, психотерапия и хомеопатична терапия. Завършил е Медицинския университет в София и е член на Българския лекарски съюз и на Българската хомеопатична организация. Да посрещнем с аплодисменти доктор Ивайло Димитров. Здравейте и добре дошъл. Много титли, много образование, медицински и хомеопатични, двете сфери, така че може да ни обясните. Заповядайте, сядайте, да. Настанявайте се, но понеже ние сме, така как да кажа, тук с Иван през цялото време, как да кажа, като тома неверни, нали? Хората, които не вярват на хомеопатията, а вие имате и медицинско образование и всъщност сте и представител на, как да кажем, на хомеопатите в България. Да. Иван питаше през цялото време какво значи хомеопатия. Да започнем с това. Когато преди 15 години започваха френските професори мен да ми учат, ми говориха такива неща, които ме объркаха и мене. Това всичко, което ме бяха учили моите професори в университета, влезе в голям конфликт с мен. Какво е хомеопатията? Как може безкрайно малката доза да свърши това, което по принцип би трябвало да върши прекалено силната доза? Наистина бях влязъл в дълбок конфликт. Как става този номер? Само да кажем, хомеопатията са ни малки топченца. Малки такива дози от вещество, което в природата като не е може... лекарство. Нали? То не се продава в аптеката под формата на блистер или нещо като ампула, което е произведено от тези фармацевтични гиганти, а се изписва индивидуално за всеки един пациент. Това не примерно, ако ни боли кръста или мога да го обясня нещо... по много лесния начин. Да. Ако примерно ви ожили пчела, върху кожата се появява розов щипещ парещ отток, който е леко надигнат. Той пари и сърби и се уподобрява студени компреси и студена вода. Ако вземем отрова на цяла пчела и разредим 15 000 пъти, т.е. хомеопатичното разреждане, всички тези алергични състояния, всичко, което е свързано с астматични кризи по време на които се успокояват от студ, на практика се лекуват с хомеопатичния препарат Апис мелифика. Това не е реклама, тъй като това са базови лекарствени наименования, които всички лекари в цял свят хомеопатия използват. Важно, да, още в самото начало това нещо да го изясним за Иван, защото преди 2-3 седмици имахме тема за Кабала, където той спори с мен и с гостите през цялото време. Каза, че това е една фабрика за пари, тая Кабала, нищо не е както трябва. Иван, имаш микрофон, така че през цялото време, когато нещо не ти е ясно за хомеопатията, питаш сега в момента всичко да ни се изясни, нали така? Мога да отговарям. Доктори, чухме, че алергия. И алергия. И всичко, всякакви болести се лекуват от до. Не. Не ли? Това беше добра шега. Грипове, вируси. Така, не. Вижте, тук говорим за индивидуалния подход. Много е важно лекаря да прецени точно къде са границите на хомеопатията. Хомеопатията има граници, които не трябва да бъдат преминавани. Кои са тези граници? Защото аз съм останал с впечатление, че хомеопатията лекува всичко. Аз за това не съм привърженик на хомеопатията. И да ви кажа моят опит, аз защо съм против, защото аз като един човек, който трябва да изпробва всичко преди да го изкоментира, може би съм един от първите хора, които в България са пробвали хомеопатия още преди 15-16 години, когато не беше толкова разпространено. Дойдоха тук едни хора от Тибет, такива монаси или какво бяха на Далай Лама, не помня. Имаше една жена, която така в нейния офис се провеждаха индивидуални въпроси. Попълнихме цял формуляр, една така беседа проведахме, ме разпитваше за детството ми, за семейството ми, за всякакви въпроси, които изобщо не знам колко ще имат със здравето, но аз отих с конкретен проблем, моето главоболие, което ме е започнало може би на 15-16 години, в момента съм на 41 и до ден днешен не съм излекувана от главоболие. Така че съм пила тези малки топченца хомеопатични и аз ще повярвам някога на някое лечение, на някой хомеопат или изобщо лекар, който успее да ми излекува главоболието. Може ли да направим така? Ако аз след предаването направя твоя индивидуална схема, да ме поканиш след един месец да се похвалиш с резултат.
Само да попитам, възможно е моето хронично главоболие от над 20 години се излекува за един месец? Всъщност това е най-важното нещо в хомеопатията, е много точно да бъде подбран Иване, да пробвам и този метод или не? От какво съдържат тия точета? Да рискува. На Елена тук и помогнахме, имахме метода тест. Преди 6 месеца правихме тест метода. И Елена болеше много кръка. И тук специалиста, който беше, се почуквахме всички по едни точки. И Елена си оправи болката в кръка. Аз да рискувам ли сега да видим дали ще ме... Нямаш болка. Моето главоболие си виж като съм тома неверни. Микрофон, метода тест го използва за други цели. Какви? Примерно, когато остана без никакъв доход, го прилагам този метод и винаги ми се появява доход. И дори за пари ли става? Винаги се появява. Това много хубаво, искаме да го подкрепиме, да. Не казвам милионер, но винаги се появява. Чудесно, винаги се появява. И аз много вярвам, даже в момента ме болеше коляното. И си го Той ми каза вчера как да си го направя, когато сме на обществено място и сега не ме боли. Виждаш ли, Иван, значи ние само с тебе нищо не вярваме и кажи, Георги. Аз думата хомеопатия нещо ми така близко звучи до хомосексуални. Имаше го този елемент, дали не обучаваме хомосексуалисти? Точно хомо какво значи? Хомо да кажеш. Кое е общото и кое е различното? Хомо какво значи? Не, хомо, не. Хомео е подобно, т.е. лекуваме подобното с подобно в безкрайно малки дози. Но във връзка с дамата преди малко, всъщност това, което ние се опитваме да направим, е да балансираме перфектно енергията в организма. Това е смисъла на хомеопатията. Замислете се, когато ние се раждаме с едно перфектно здраве, точно защото имаме прекалено добра балансирана енергия. Когато обаче започнат да ни се случват големите проблеми с стрес, с неща, които са ни заложени като болестни тенденции в организма, това, което се случва на практика, че организма реагира с това, което ни е най-слабото място и оттам енергията ни започва да се черпи и заминава в конкретния орган, система. Хомеопатията всъщност балансира отново енергията. Това го правят и с техниката за емоционална свобода, и с много други техники, които са ни помагащи, но всъщност хомеопатията е водеща от гледна точка на балансирането на вътрешната енергия или, ако мога така да кажа, бъди отново здрав. Това е идеята на хомеопатия, затова интервюто е много важно. Естествено, това, което те са правили тогава, отдавна вече не се прилага. Толкова безкрайни въпроси, те уморяват и пациента, а също време затрудняват и лекаря, така че те вече са сведени до... Абсолютно не е необходимо. Тя е вече доста по-прагматична, като... А за бремени за деца да кажем... Включително и за бремени за деца. Защото знаем, че по време на бременността абсолютно са ни забранили лекарите да пиеме каквито да било лекарства. Макар че аз си призна, 2 пъти пих хапче за глава, защото вече беше нещо страшно. Когато е ужасна болката, няма как. Но трябва да ви кажа, че имам страшно много пациенти, дами, които и забременяват с хомеопатия, тъй като ние много добре... В смисъл, мъжа не може да си свърши работата по забременяването, жената отива преди хомеопат и оп, айде тогава ще кажа отзад напред нещата. Ваши колеги, които практикуват тази хомеопатия, нека някак си да ги контролирате, защото аз много пострадах от това нещо. Какво пострадах? Разкажи. По същия начин отивам, 50 лева Иване дадах. Разпитваме там няколко часа. За семейството, за детството. Да. Обаче знаеш как? Компютъра и така. И въобще нито гледа към мене, нито нищо. Както и де това друго. И ми казва, викаме, колко да пие докторке? И тя казва, няма значение. И като ми смъкне и захар, сигурно или кръвно, и щях да умра. Не искам да чуя да за хомеопатия. Изследвания ли? Без никакви. Ама не трябва ли, примерно, когато става въпрос за някакво... лекар, хомеопат, зад първо. Да има някакво кръвно изследвания. Има кабинети по, може би още и ги има, зад първо районно полицейско. Тук е много важно да е лекар хомеопат, който точно... Сега ще ви кажа. Чакай само това да го уточним, дали е важно този човек, който е хомеопат, да бъде лекар. Много е важно да е лекар и е много важно винаги да си ходите с изследванията или той да ви назначи изследвания. Аз винаги назначавам изследвания, когато имам яснота за нещо. Примерно кръвна картина, която ще даде... Те също само говорят с тебе, нито изследвания, нито нищо. Не. Има нещо нередно, ще ви кажа. Всъщност аз участвам в работната група на Европейския съюз, които в момента правим така наречените европейски стандарти по хомеопатия. Завършваме сега в Париж последната част.
въпрос и всички стандарти ще бъдат наложени на всички лекари хомеопати, точно заради това да няма различно отношение към пациента, защото има доста школи в хомеопатията, а за нас е много важно да ги уеднаквим от гледна точка на отношението към пациент. Наистина сте права, попаднали сте на колега, който така някои от нещата малко бягат, но това е разнообразието, затова винаги казвам, когато тръгнеш към лекар, търси информация за него преди това. Смятам, че това е много важно. Довери се. Да. За но да трябва можеш... значи да гледаме дипломи и всичко, което е... Ето, например, в моя сайт няма никакъв проблем да влезете, да видите какво... Аз преподавам в много университети в света, пътувам страшно много към Индия, опитвам се постоянно да създавам нови и нови контакти с хора, които могат да бъдат полезни в България. Ама значи не всички са като вас, ето нейния случай, когато ти не си била доволна, не дигна един скандал. Не направихте ли някакво оплакване? Докато течеше прегледа, аз викам, ама докторке, вие не ми обръщате никакво внимание. Разбирате, ето така. Аз там, тя така. И викам, ама как да пия по колкото аз искам? Разбираш ли? Ужас. И аз скандал. Ти па си оправна жена, няма така да се ставаш. Не, аз викам, чакай па да джурнем малко, да видим малко съм права. И колко? И малко почна. Обаче на втория, третия ден, страшно беше. Тя бе предизвикала така наречената лечебна криза, едно доста опасно състояние, но всъщност той е част от възстановяването на организма. Ето тук пак е дозата на професионализма на лекаря да внимава с потенцията, защото при много високите разреждания могат да доведат до много тежки кризи, които всъщност би трябвало точно професионалиста да ги направи така, че да бъдат незабележими за пациента. Затова ви казвам, че е много важно, наистина професионално, не толкова колкото личната оценка на лекаря. Много финно трябва да се направи. За това говорим. Освен да ви поканя в Бургас и да направим една хубава среща. Окей. Аз имам 82% телк с 4-5 хронични заболявания. Слушам те, Иван. С колко ще го намалиме този процент, бе? Виж сега. Значи разговор ще бъде много дълъг с теб. Нека да излезем реклами. Ще се продължим разговор с доктор Ивайло Димитров. Ще продължи и след рекламите по TV7. Останете с нас. Търсите най-интересното от деня. Акцент от понеделник до петък, 19:30, TV7. Защо мама и тате стават толкова късно? И защо да си взимат играчките за себе си? А мама, защо се вбихва и плаче едновременно? Как са порасели толкова? Като порасна, ще правя всичко по друг начин. Може би не всичко. Най-хубавото време в живота ни – Киндер шоколад. Жокер Медиа и Моко Солюшън представят Албано и Румина Пауър. Отново заедно, специално за българските фенове, 16 декември. Арена Армеец, София. Албано и Румина Пауър. Мечтата на няколко поколения се сбъдва. Билети в мрежата на Ивентим. До селфистите, авантюристите и професионалистите. Играй с кодовете от Jakobs 3 в 1 и спечели селфи стик, екшън камера или фотоапарат. Улови мига с Jakobs 3 в 1. Здравей, момиче! Това съм аз. Твоето безгрижно аз, което не се тревожи, че мъжът ми свири на невидима китара, кучето ми спазва пантофена диета или когато не знам какво се случва с моята вагина. Не мога да различа гъбички от бактерии. Как да лекувам течение, сърбеж? Затова използвам новите вагинални таблетки Иделин Белиема, които действат и в двата случая на вагинални инфекции. Иделин. Отново съм аз. Ехо, мамо! Хей, малко почивка, да хапнем киндер милкшните. Да! Какво прави днес? Летяхме до Драколандия. Вау! Но знаеш ли, и драконите ядат киндер милкшните, защото е студен и ги разглажда от огъня. Мляко, мед и пухкав пандишпан. Киндер милкшните. Голям ден! Сладка почивка. Здравейте, Ани. С какво да помогна? Ох, Краси, дай нещо за коса, кожа и ногти. Знаеш как е с моята професия? Непрекъснато ми третират с какво ли носата, кожата, ногтите. Разбирам. Препоръчвам ви новия Витамикс за коса, кожа и ногти.
Витамикс? Да, иновативен комплекс от специално подбрани съставки за жива коса, красива кожа и здрави ногти. Повече здраве? Хубаво звучи. И хубаво ще се чувствате. Вече има Витамикс. Ей, косата ти е супер, нали? Виж под капачката на 500 мл и можеш да спечелиш бутилка Кока-Кола или код за MySparks. Очаквате над 1 милион награди. Киндер Bueno. Позволи си да се поглезиш. Здравейте! Аз съм доктор Симеонова, диетолог. На практика, при наднормено тегло, лечението независимо от заболяването е добре да започнем с отслабване. Нямаме перфектна диета, но в борбата с килограмите имаме перфектен помощник. Калорекс е природен продукт от висококачествен екстракт на гърциния камбоджа и биологично активен хромпиколинат. Съставки с научни доказателства и клиничен опит за безвредно и ефикасно отслабване. След операция на коляното бях обездвижена за повече от година. Килограмите се качваха непрекъснато и не знаех какво да правя. Тръгнах на рехабилитация и там ми казаха за Калорекс. С леко раздвижване и Калорекс 2 пъти на ден, за по-малко от месец свалих 4 килограма. Забележителното при Калорекс е, че при хора с наднормено тегло и съпътстващи заболявания, в хода на отслабване Калорекс щади организма, щади белтъчините и по един естествен и здравословен начин увеличава изгарянето на мазнините и стимулира метаболизма. Не съм се усетил, бе. Ама от пиене ядене килограмите фръкнаха нагоре. И джипито ми вика: бат Колю, няма да пиш, няма да идеш. Как става тая работа, бе? Така казах на жена ми, пък колежките й казали: Калорекс, само Калорекс. Ама ще го пиш стриктно до ефект. До ефект ли е? До дефект ли е? Ама гледай ма сега, гледай. Калорекс е американски продукт, създаден да действа и при двата пола. Топи бирените коремчета при мъжете и смъква обиколката на талията при жените още след първия месец. Стопи излишните килограми с Калорекс. Само сега при поръчка на 4 опаковки Калорекс получаваш 5-та опаковка безплатно и безплатна доставка. Поръчай Калорекс на momo.bg или на 02 983 6203. Истински ли е живота, който живееш? Тази жена е различна. Задава въпроси, бърка се навсякъде. Или се криеш зад постоянна лъжа? Да не ти е роднина. Ще й разкажа всичко. Ще те убия. Има ли шанс всичко да се преобърне и да бъдеш щастлив? Стой колкото можеш повече на заден план, за да не събуждаш подозрения. Сега започват мъките ти, Кендалага. Ще се справим и с това. Черна роза. Тази вечер, 20 часа, TV7. Учител. Воин. Герой. Един филм на Вонг Кар-вай. Великият майстор. Неделя, 13 часа, TV7. Здравейте отново! Хомеопатия или традиционна медицина, това обсъждаме днес в студиото на Дневникът на Венета. При мен е доктор Ивайло Димитров, специалист по психиатрия, психотерапия и хомеопатична терапия, а по време на рекламите към нас се присъедини и една жена, която добре познавате от телевизионния екран. Тя е запалена по хомеопатията и винаги прибягва до нея, когато има проблем. Казвам добре дошла на Дона Петкова. Радвам се много да те видя. И при нас колко е весело и, как да кажа, разгорещено, защото и по време на рекламите продължиха дебатите и шегите и закачките. По принцип, само да ви кажа на двамата, че когато се подготвяше темата и тук, понеже имаме още един така Тома Неверни в екипа, да, Надето, и тя каза: ние сме поканени в студиото само хора, които са си от хомеопатията, специалисти, така. Нямаме другата гледна точка. И аз си казах: не се притеснявай, аз съм другата гледна точка. Да, ти си достатъчно. Но надявам се, разбирате, че това всичкото, нали, е съвсем добронамерено
размерено и весело и така да сме и полезни на зрителите. Обаче първо ще дам думата на Георги, който от рекламите още започна с въпросите и веднага към Донна. Добре, с теб ще продължи. Да го чуем. Искам да попитам, като му подарите на Иван това хапче за вдигане на самолета, да не отиде в космоса. Защо бе? Защо ще ходим в космоса? Знаеш, кое ще е по-опасно? Ако с Иван си размениме хапчета, той да ми даде хапчета за самолета, аз хапчета за главоболието. Тогава какво ще правим, не знам. Не знам как ще дойде на работа утре. Дай му микрофона и на него, да. Аз искам да попитам нещо специално за едно заболяване, понеже ми казват всички Сена Билкова основа, че се лекувало. Хронична еритремия. Чували ли сте го? Това е тъй наречената еритремия. Това е хемоглобин, висок хемоглобин, което не е по-страшно от ниския хемоглобин. Демек, високата доза на желязо или изчистването на кръвта. Има ли сте такъв случай и може ли нещо да ни кажете, ако знаете? Точно така. Имаме специален препарат, ферум фосфорикум, който в ниската потенция разреждане всъщност увеличава усвояването и производството на тази част на кръвта, а във високата потенция на практика я понижава. На вас това ви е необходимо. За вас ли става въпрос? Чудесно. Така че ние съвсем спокойно можем да ви изпише след предаването ферум фосфорикум във висока потенция, за да можем всъщност да успокоим. Това е единственото нещо, което могат да правят с вас. А ти с висок хемоглобин. Вие сте с висок. С нисък. Дай да се нещо да се комбинираме, да се излекуваме. Самия препарат е с две различни потенции, според това дали е нисък или висок, и изключително ефективен. Значи аз и тя трябва да пием един същи препарат. Да. Това е парадокс. А Дона, ти как се запали по хомеопатията? Всички те познават, беше в БНТ дълги години водеща на светско предаване. Преди това по Нова телевизия бях. По Нова телевизия, така да. Вече дълги години сме в телевизията и двете с теб. Да, а как хомеопатията? Ти професионално ли вече се занимаваш? Специалист си? Не, аз не съм специалист в Венета по хомеопатия. Аз съм един истински привърженик и пациент на хомеопатията, защото човек, когато вече не вижда изход от съответната ситуация, търси начин как да подобри собственото си здраве. Истината, за да бъдем здрави, колкото и да е странно, 80% е ролята на пациента и 20% е ролята на лечителя. И смятам, че няма в живота на всеки един човек идват правилните хора в момента, в който си подготвен за тях. Не можеш да започнеш да се лекуваш с хомеопатия, ако ти вече не си изстрадал и не си минал през един път, през който стигаш буквално до дъното, не виждаш светлина в тунела, знаеш, нашата работа е изключително стресираща и да благодарим на стреса, нашият най-добър приятел, се обзаведал с много сериозни неща, които, слава на Бога... Традиционната медицина не ти помогна? Не ми помогна, не само, че не ми помогна, ами на всичкото отгоре ми отключи неща, които, за съжаление, бяха като реакция от толкова много химикали, които организма пое. Което се изразяваше с чудовищна алергия, която беше крайно неприятна, и тя също не можеше да бъде овладяна, защото когато получиш алергия, както знаеш, ти дават едни други лекарства, които също допълнително утежняват още повече ситуацията в организма, и в един момент ти влизаш в един параграф, наречен 22, от който излизане няма. И всъщност започнах постепенно, разбира се, с помощта на много от традиционните медици, които ме подкрепиха и ми дадоха насоки, как, по какъв начин и така нататък, но истината е, че отговорите търсихме и аз, и мъжа ми, Николо Коцев, мисля, че го познаваш. Търсихме много дълго време как да направим оздравяването. Откъде да започнем? Ама толкова ли беше болна ти? Да, не бях добре със сигурност. Какво и не можеше да продължава живота ми по този начин. Толкова зле? Да. Разбира се, можеше да бъде и по-зле. Да, в смисъл не си била раково болна или нещо, което да е вече свързано на живот и смърт. Не, но достатъчно, за да човек да преосмисли начина си на живот и да постави едно ново начало, така да кажем. И моето начало беше с промяната на начина на хранене и след това беше с елиминирането на стреса. На стреса как ще го елиминираш? Ти много години си работила в телевизии, където е било непрекъснат стрес. Да, няма как да се изключи така. стреса. Както си спомняш, аз в един момент просто изчезнах от екрана. Заради стреса?
Не само, просто трябваше да направя промяна в живота си. Аз напуснах тогава елит, да. Напуснах тогава елит и се средоточих върху това. Заминах при мъжа ми в Финландия, започнах да уча език и започнах да се занимавам предимно със себе си. Разбира се, работех от дистанция, пишех, продължавах да работя като журналист, но елиминирах за един известен период от време така нареченият стрес. Започнах да се занимавам с това да чета за здравословното хранене. Какво аджеба е това здравословно хранене? Какво е да алкализираш организма? Какво означава... Чувах много често хората да казват около мен, ние не дишаме правилно. В един момент започнах да се занимавам с дихателни упражнения, за да мога да възстановя равновесието в организма. Обаче, само да ти кажа, защото сега Иван веднага ще те пита, добре, значи ти си имала обаче все пак парите и средствата да се откажеш от всекидневната работа и да се посветиш цяло на себе си и да постоянно да правиш дишане, здравословен живот, да четеш книги. Винаги съм работила Иван веднага виж как казва, всичко това е свързано с пари. На 2-3 места съм работила, просто направих правилния избор. Аз, докато учих, също работих на още 2 места. Пишала съм като журналист от дистанция, така че не съм спряла да работя, но махнах основния стрес. А как може човек да махне основния стрес? Когато ти си... Дори и спирането на работа е стрес отново за организма. Спирането на стреса съзнателно трябва да стане последователно и трябва да бъде осъзнато. Тоест, ти трябва да си дадеш... първо ясна сметка какво ти носи стрес. И това, което ти носи стрес, да го елиминираш. Или нещата, които те ядосват, да се опитваш да ги приемаш така малко как да кажем, по-лекичко. Добре, да има хора като мен и като още мои 2-3 приятели, които сега слушат в момента, които пък много обичаме да си живеем в стрес. Ние ако си нямаме днеска 2-3 стреса, направо не се чувстваме полезни. Даже някой път така си организираме тия стресови ситуации и се чувстваме живи. Това е част от живота ни, това е част от характера ни. Но аз ти казвам, нещата, които ни разболяват, са нещата, които влизат дълбоко в нас. Това, което всъщност заключваме и след това хомеопатията отключва. Като как да го кажем, като бутон, който всъщност, който влиза в организма. Как ще влезе този ключ в моето тяло, като това са едни малки топченца, които дори са с неясен произход. Аз дори не знам какво има вътре в това топченце и трябва да го пия и той ще ме отключи. Как точно ще стане? Нали, Иване, подкрепяй ме, нищо не ме подкрепяш. Как ще махнем стреса, като ако сега някой ти каже, от утре те уволняваме? Приемаш го така както е и почваш да търсиш и продължаваш да търсиш друг вариант. Не случайно аз работя на 2 места, не работя само на едно. Например. Още нещо ще ви кажа. Когато бях в Индия за първи път, за мен беше голям шок това, което преживях като европеец. При нас дори най-бедните хора изглеждат много богати в сравнение с индиеца. И аз не можех да повярвам, че на един човек, на който върху едно палмово листо му изсипват един черпак с ориз, той го еде с ръка, усмихнат, щастлив, пее и танцува. Но това е много изнервящо. Това ме изнервя. Не искам да гледам този човек, който така щастлив от този само един ориз за деня. Знаете ли, тези хора са се научили наистина да приемат живот. Ние живеем в един материален свят, където всичко струва пари, за съжаление. Знам, че сега Иван веднага ще пита това какво общо има с хомеопатията. Има общо. Начинът, по който възприемаш нещата от външния свят. Значи на нас Иван никога няма да ни излекува хомеопатията. Напротив. Хомеопатията помага само на хората, които вярват в не е вярно, не е така. Ти се променяш сам, защото Аз не искам да се променя, мен така ми харесва да живея. Въобще не искам да се променя. Хомеопатията ти дава възможност... Докторе, като каза индийците, нашите индийци тук в България, така наречени цигани, те ли са най-щастливи, бе? Ами сте ли забелязали, че те са доста по-щастлива? Защото днеска изкара 5 лева венета и пуска музиката, взима едно шараки и почва. Ние ще пускаме музиката. Сега ще предаваме, като имаме да пускаме музиката. Ама ето, виждате ли, сами отговаряте, че те всъщност са доста по-балансирани в отношение на здравето към себе си. Има днеска пари, живее. Утре, като дойде, ще мисли и не се занимава с утрешния ден. Нито мисли за проблемите от вчерашния. Проблема на съвременния човек... Нещо се върнем пак на хомеопатията. Не ми стана ясно, защото тя ще помогне само на хората, които вярват в нея. Няма такова нещо. Не сме го казали. Ти направи този извод. Не е така. Виж, хомеопатията, когато промениш начина си на живот, аз не искам, например, Иван, не искаме да си го променим. Добре, значи, ако предпочиташ да пушиш, например, по 2 кутии цигари на ден... Не пуша грам, не пия, не хода никъде,
седа си вкъщи, гледам си детето, общо един скучен живот. Идвам тук в телевизията малко да се позабавляваме, да се посмеем с публиката и това, нали? И реално аз не искам си променям живота. Искам единствено да спре да ме боли глава. Как ще ми помогне хомеопатията? Това не го разбирам вече цяло предаване. Добре, всъщност аз това се опитам да ти кажа, че за нас най-важното нещо е да се опитаме да балансираме енергията ти. Значи моята енергия не е балансирана. И ти тогава, когато се балансираш, искаш, не искаш да се променяш. Всъщност Ма не искам да се променя. Ама значи промяната става независимо от теб. То ще стане ненадейно промяната. Така? Точно така. Боже, ще имате тук една чисто водеща променена, без главоболие и без стрес. Венета, не е нужно да вярваш, не е нужно дори да опитваш. Не е нужно дори да сменеш живота си, не е нужно дори да опитваш хомеопатията. Всеки прави сам избора в живота си. Разбираш ли, аз не отричам ползата и необходимостта от традиционната медицина. Напротив. Както и аз. Напротив, аз мятам, че хората трябва да се опитат да се научат по-скоро, да използват двете неща паралелно. Добре, ако настинете, какво правите? Прибягвате ли до традиционна медицина? Много рядко. Даже бих казала, че не съм прибягвала вече от години наред. Антибиотици? Не съм пила от много дълго време. Дигаме имунитета и той е достатъчен, за да пази организма. Ма стига с този имунитет, това е така фалшификация само с този имунитет. Аз не виждам фалшификация. Болни деца се някой ще им дига имунитета и ще ги оздравее много бързо. Когато организмът е балансиран, той много добре се справя с всичко. Освен това, настинката и грипа е една добра проверка точно за имунитет. За съжаление е така. В смисъл, не мога да ти го обясня, не мога да ти кажа, че аз съм права. Да не разбираме толкова балансиран организма, няма да имаме нужда и от хомеопатията и от никакво лечение, няма сме болни. Нали, то така излиза, ако този организъм, за който говорим. Има много хора, които не се нуждаят, защото са достатъчно балансирани. Няма такива хора. Вие познавате ли балансирани хора? Аз познавам, да. Аз също. Искам да ми ги доведете, това сигурно е някакъв от Хималаите някъде. Аз съм достатъчно балансиран. И не прибягвате до хомеопатия, не боледувате. Всяка сутрин си правя дихателните техники, чувствам се като ядрена централа от енергия. Добре, дайте да ги видим тези дихателни. Тихо да се балансираме ние. После Елена ти с микрофона. Покажете ми ги дихателни. На колко години са според вас? 40 нещо. Аха, ама колко точно? До 45. Не. Вчера бях рожденник и съм на много повече от 45. На колко? Добре, кажете, аз си казвам, аз съм 41. На мен не са 48 години. 48, аз съм 41, без хомеопатия и без никакви балансирани енергии. Покажете само тези духовни, дихателни техники да ги пробваме. Не съм готов, не съм облечен за това. Защо не? Искам да стане да ни покажете. Всъщност, идеята на дихателната техника е да балансира цялостно организма. Най-важното е точно човек да застане по този начин, както си застанала ти, за да може гръбначният стълб да бъде като колона от монети. Всъщност, това, между другото, Дона застана в първи момент по този начин, като седем, много ме впечатли това нещо. Аз така си водим даването принципно дори. Точно, защото всъщност... Веднага ще кажеш така по цял ден тренира вкъщи. Ето, виждаш ли? Ама не така стои, така снимам предаването, например. Добре, вкъщи като седнеш да си говориш с мъжът и да пиете по една ракия, пак ли му стоиш така? Не пием ракия, но не стоя така. Защото говоря. Ето Иван веднага се притесни. Иван, кажи. Всички сме оставили сега, да. Идеята е, че когато ние стоим по този начин, ние доста бързо блокираме цялостно организма, цялата си енергия. Обикновено, забележете ги хората, дори тези богатите по екраните и по телевизиите, те винаги стоят по този начин. Бих казал леко аристократичния начин на поведение. Защо? Защото всъщност те знаят много добре, че по този начин енергията върви изключително добре по тялото. Смееш се, Венета? Не, защото от екипа се интересуват, примерно, ако вие се целувате с вашата съпруга, пак ли така седите? Те ме накараха да го питам. Това аз не бих попитала, че за целуване в ефир. Добре, нали има и такива моменти, когато човек не може винаги да балансира енергията до безкрай. Разбрахте ли? Затова остаряваме, иначе. При целувки свободна полза. Това е само за пред хората в ефир. Освен това, в крайна сметка, всичко е баланс. Не може всичко да бъде идеално. Да. Защото, примерно, аз ако съм така на мъжа ми, а той си така, как ще стане целувката, нали? Той, примерно, се е излегнал, пие си питието, пуши цигарата и аз му седа така и той ще каже, какво ти става, що си така? Важно е баланса, Венета. Няма нужда да бъдеш... Значи, може аз съм си балансирана, той да се оправя. Дори нямаш нужда от хомеопатия, ако ме питаш мене. Казах ми, че съм забравила третия гост, може и само да го поканим. Не ще ми покажете ползата за дишане. Хомеопатия или традиционна медицина, независимо дали имате категорично мнение по въпроса или все още се колебаете към кой лагер да се присъедините, винаги е полезно да чуем колкото е възможно повече мнения, опит и коментари. Следващият ни гост опитва лечение с хомеопатия за първи път преди 7 години. Само да кажа, че гърба вече зверски ме боли. Стига до така наречената лечебна криза и спира. Смята, че това е било грешка от нейна страна, защото
Впоследствие достига до убеждението, че хомеопатията помогнала за изчистване на първопричините, поради които дъщеря е боледувала често. Сега пък е фен на Баховата терапия. Повече за лутанията и колебанията между модерните лечения и традиционната медицина ще ни разкаже самата тя. Да посрещнем с аплодисменти Евгения Карагеоргиева. Ставам, защото гърба вече зверски ме боли от дишане и упражнения. Заповядайте. Но това вече с хомеопатията още не съм ги почнала хапчета, ме заболя гърба. И гърба, и главата, всичко. Защото имаш неправилна поза на тяло. Добре, сега така ли да стоя през цялото предаване, не разбрах? Знаеш ли колко добре стоиш на екран? Докторе... Стиля ми естествено, малко изпъчена съм така. Докторе, много ме боли главата, като нямам пари, бе. Като има пари, има енергия, има... Не ни трябва хомеопатия. Значи веднага ви пращаме в Индия. Това най-бързо ще ви помогне. Ще ходиш и в Индия. Разбрали сега? Значи ние продължаваме, Иван и аз. Ето материалното отношение към щастието, да се чувства човек добре, семейството, децата, всичко се свързва до тези пари. Да, абсолютно далеч си от пари се идеята. разболяваш. Ами аз така го мисля. Добре, и Евгения, сега да чуем какъв е твой опит с хомеопатията? Моят опит с хомеопатията е сравнително кратък. Само искам да кажа, че и с хомеопатията, и с Баховата терапия има едно основно нещо, което аз установих. И това е да вярваш безусловно и много да обикнеш човека, който ще се вярва, не както ви ми казвате, че не трябва да се вярва. Ето, и много да обикнеш човека, кой човек? Себе си? С който ще работиш. Терапевта. А само за Баховите капки да кажем, това капките на Бах ли са? Това са капките на Бах. На Бах, да. Така предположих, защото аз не съм много запозната, но знам, че има такива някакви малки шишенца, които, нали, помагат за... мои приятелки са пробвали, но не видях голям ефект, но явно работят, нали, да. А сега, значи, да не пропуснем въпроса, защото трябва да се обичаме с терапевта преди това. Това трябва да е състояние, което като пациент трябва да има човек на гласата. Безусловно доверие и абсолютно добронамереност и любов. И тогава, може би, не знам, получава се така, че много по-лесно може да се хване какъв е симптом. Това казвам, екипната работа между пациента и лекаря. Не случайно 80% казах, че е работата на пациента и 20% на лечителя. Разбира се, трябва да намериш добрият лечител, който да ти помогне и който да усещаш, че можеш да... 20-30, като намерим. Между другото, има такива хора, които сменят по няколко. Аз имах късмета да попадна на доктор Дора Пачова още от първия път, но в интерес на истината много дълго време я търсих. Аз една година целенасочено само четох, що е то хомеопатия, Отдели една година в живота си да четеш и да си избереш терапевт по хомеопатия. Една година. От 2010 до 2011 това правих до момента, в който не реших, че трябва да отида при Дора Пачова. И това беше просто отраз. Ето за това говоря. И се излекува от всичко. И вече от 2010 си напълно здрава. Не от 2010, от 2011 започнахме постепенно. Работата е в екип. С много внимателни стъпки се предприемат, наблюдава се. Освен това е мое задължение аз да се наблюдавам, защото всяко едно лечение, което ти се предпише, дори и на традиционната медицина, човека трябва да бъде отговорен и да се наблюдава, защото всеки един сигнал, който дава тялото по време на лечението на хомеопатия, е сигнал за това как върви самото лечение. Сигнали? Какви сигнали трябва да наблюдаваме? С всичко, дори с съня, с люнката, с кога ще аз имам време цял ден си седа с люнката и изпражненията? Това вече ме затруднява. Не, Венета, това са неща, които са част от ежедневието. Ти, например, ако не можеш да отидеш до туалетна през деня, няма ли това да те затормози в следващите, например, 3 дена, ако не можеш да отидеш всеки ден до туалетна? Нали? Съжалявам, че говоря за този. Да се замислям за такива въпроси. Но това е най-важното. Например, една голяма част от болестите в днешно време идват от нередовно ходене до туалетна. Колкото и, нали, абсурдно да ви звучи това нещо, но това е една част от проблемите здравословните идват оттам. Покачване на киселеността в организма, оттам започват всички останали неща, затлачва се черния дроб. Аз не съм лекар, добре го казваш, но аз го разбирам като човек, който се интересува от това нещо и в крайна сметка аз пожелах да бъда здрава. Това е моя избор. И си вече напълно здрава? Вече съм напълно здрава. Евгения, ти напълно здрава ли си вече? Аз в момента съм в процес на лечение с Бахова терапия. По пътя на здравето. По пътя на здравето. Според мен Баховата терапия лекува в по-голяма степен някакъв вид емоционални и психологически затормозявания, отколкото физическо проявление на болестта.
Считам, че се чувствам значително по-добре. Колко време вече се лекуваш? Това не го разбрах. Защото Дона една година е търсила този лечител, който да й помогне. Аз гоних почти 3 месеца. Искам да го направим този като извод, да не объркаме сега зрителите, защото се оказва, че това лечение, хомеопатичното, продължава много дълго време, нали така? Може да мине една година да се лекува човек. Не е задължително, може да бъде животоспасяващо. Примерно минават месеци, нали? Аз ако дойда за главоболието... Ако е остър проблема, ние съвсем спокойно можем да го решим в рамките на няколко часа. Примерно аз работя с много дечица. Виждам детето, има температура, за червено гърло и така нататък. В рамките на няколко приема, до вечерта температурата се успокоява. Защото да не се окаже така, че примерно се губи много ценно време накрая да се отиде при традиционен лекар в болница, който да каже, вие загубихте много време с нетрадиционна медицина. Напротив, аз съм имала, например, бъбречна криза, много обострена. Доктор Дора Пачова ме праща моментално в лабораторията, за да видим каква е биограмата и каква е бактерията. Тя вече знае, след започваме лечение с хомеопатия, тя знае евентуално, ако не реагирам на хомеопатията, какъв антибиотик би трябвало да ми се изпише в случай, че аз не се оправя, и казва срок. Казва, например, до 24 часа този остър период на криза, ако не отмине, ние можем да пристъпим към антибиотик. Изготвя се една стройна система, спазва се диета заедно с това нещо, защото ти така или иначе, когато си с бъбречна криза, нищо не можеш да пиеш и да ядеш, повярвай ми. Знам, и аз съм преживяла. Така, и в един момент... Но не съм мисля, че хомеопатията може да помогне и на бъбречна криза. След 24 часа вече започваш да изпитваш облегчение. Пращате отново... Чак за 24 часа? За 24 часа, кога с антибиотик си успявала да овладееш? Не, когато те болят бъбрици, има различни болкоуспокояващи. Разбира се, ти можеш да пиеш, ако искаш. Можеш да ги години можеш да ги пиеш постоянно при всеки път, когато тук да си балансираш организма и да се справиш веднъж за винаги. Всъщност, идеята за здравето е заложена вътре в нашето здраве, в момента на нашето раждане. И ние всъщност това, което правим с хомеопатия, да се опитаме отново да възстановим здравото, начина, по който енергията се движи по нашето тяло. Аз наблюдах преди малко публиката. Седете изправени, излагаме се тук. Всички се отпуснаха. Бързо, веднага да се изправяме пред хората. Ето за това казвам. Единствено Иван не послуша. Всички останали наведаха. И аз слушам, и аз се изправя. Ето това е. И забележете, че половината започнаха и да се усмихват, което също е много важна част от балансирането на енергията. Ама ние ще се смееме, защото сме си едни такива малко, как да кажа, тома неверници тук. Само да излезем в реклами и веднага, Георги, след това ще дам думата. Колеги, реклами и веднага след това продължаваме. Извинявайте много. Хей, това съм аз, а това е моето семейство. И начало! Ето я мама. Явно има сценична треска. Това е татко. Упс, това е отражението му. Ето го него. А ето и най-красивата гледка сутрин. И това е закуската. Ех, че смешно. Нутела. Денят се познава от сутринта. Случва се на всяко дете да се разболее. Но аз съм по-спокойна, защото вече имам решение. Сироп Марсианци Имунофорте. Ново от серия Марсианци. Мощен, естествен имуностимулант с най-високата концентрация на черен бъс, шипка и бета-глюкани. Марсианци Имунофорте подсилва имунитета на детето в периода на грип и настинка. Марсианци Имунофорте. Сироп с чудесен плодов вкус, без аспартам и без алергени. Марсианци Имунофорте. За интензивна имунна защита. Опитай пак, може да падне банан. Забавно приключение в 1 на 5 яйца. Киндер сюрприз Миньоните. Тази есен най-актуалните модели таблети те очакват на супер атрактивни цени в магазините на Viva.com. Вземи нов таблет с отстъпка до 80%. Не пропускай момента. Само от 16 до 30 септември. Viva.com. 3G мрежата с най-добро покритие в България. Това е Леля Бистра. Днес тя ще ви гледа на олио. Какво за любовта? Тя винаги минава през стомах.
Айде, гледай да. Виждам, че до вечера ще прави салата. Овкусия с вкус и с олио. Олио бисер. Олио на вкус. Тази есен падат само листа. С Кройтерхоф косата остава на мястото си. Кройтерхоф шампуан с кофеин против пърхот и косопад. Кофеинът подобрява микроциркулацията в скалпа, подсилва космените фоликули и удължава жизнения цикъл на косама. За по-ефективно противодействие на наследствения, хормоналния или сезонния косопад вземете Кройтерхоф серум за растеж на косата. Високотехнологично решение за жени и мъже. Шампуан и серум против косопад от серия Кройтерхоф на Асам, Германия. За здрава, силна, блестяща коса. Аз съм Чокен Чок. Нежно се потапям в море от шоколад Милка. Изненада, вътре имам и цели парченца. Как е? Нали? Новият Чокен Чок. От Милка. Колаген комплекс Макс. Оригинална немска формула за възстановяване на ставите, костите и кожата. Основното предимство на колаген комплекс Макс е, че съдържа достатъчни количества колаген, който е основата на съединителната тъкан в нашия организъм. Представете си какво се случва, когато с напредването на годините колагенът в нашето тяло прогресивно намалява. Съставно-дегенеративни заболявания, гонартроза, коксартроза, проблеми с гръбначен стълб. Проблемите с опорно-двигателния апарат неизменно водят до силни нетърпими болки. Като отидех да си напазарувам нещо, имаме 6 стъпала до асансьора. С усилия се качвах до асансьора. Такава остра болка. Колаген комплекс Макс има силно болко-успокояващо действие. Миналата зима паднах и си ударих много лошо коленете. Тогава беше крайно наложително да започвам да го взимам. Основното предимство на колаген комплекс Макс е, че бавно, но сигурно възстановява изчерпаните количества колаген в тялото ни. След като първия път употребих, може би за около 2 месеца, видях, че има разлика. Няма повече никаква болка. Все едно никога не ме е боляло. Аз съм получила невероятен ефект. Помогнало ми е много. Една опаковка от 30 таблетки струва само 12,10 плюс цена на доставка. Поръчайте сега 2 опаковки на цена от 24 лева и 20 стотинки плюс цена на доставка и ние ще ви дадем 3-та опаковка от ефикасния колаген комплекс Макс напълно безплатно. Обадете се още сега на телефон 02 402 68 58 или поръчайте онлайн на eurotvshop.bg. EuroTV Shop. Пазарувайте изгодно, бързо, лесно и удобно. Добро утро, България! От понеделник до петък, точно 6:30 по TV7 и News 7. Новините са навсякъде. Нашата цел е те да стигнат първо до вас. Колеги, към вас. След обективен и точен анализ, информацията се превръща във възможност. За да сте подготвени, за да знаете, за да сте част от света около нас. Вижте новините преди да влязат в централните емисии. Влезте в нашия нюзрум. Всеки делничен ден, 17 часа, TV7 и News 7. Преди хиляди години доктор Парнасас сключва сделка с дявола. Но когато идва време за разплата, каква е цената? Мистерията е вълнуваща. Не пропускайте Джони Деп и Джад Лоу във филма на Тери Гилиам "Сделката на доктор Парнасас". Сряда, 23:30, TV7. Здравейте отново! Днешното издание на Дневникът на Венета е посветено на въпроса хомеопатия или традиционна медицина. Мои гости в студиото са доктор Ивайло Димитров, който е специалист по психиатрия, психотерапия и хомеопатична терапия, Дона Петкова, която е запалена по хомеопатията, и Евгения Карагеоргиева, която също е достигнала до убеждението, че този вид лечение е помогнало на дъщеря й да спре да боледува толкова често. Така ли е, наистина ли? Да, при все, че аз не бях сигурна дали ще продължавам да се занимавам с хомеопатия с детето си.
Имаше един период, в който през седмица правеше сериозни ангини. Аз реших да се доверя на лечение с хомеопатия. И поредната ангина по всякакъв начин се опитвахме да овладееме, да не се стигне до антибиотик. Много се усложниха нещата. Положението не се повлия по никакъв начин. При все, че сменяхме дозировка, лекарства добавяхме, махахме. Непрекъснато бях в контакт с хомеопата, с който тогава общувахме и се наложи да предприемем стандартното лечение с антибиотици. Следствие на което при детето ми се получи увреждане на зъбите. Почти всичките й зъби са с кариеси след този антибиотик в по-увеличена доза, за да може да се повлияе положението. Но пък това са вече повече от 4 години, в които тя не е правила ангина. При все, че всяка седмица боледувахме с сега гърло. На колко години? Сега е на 8. Аз според мен има при всички деца, при абсолютно всички деца, до 4 годишна възраст, боледуват страшно много, защото това е период, в който тръгват на детски градини, на ясла и те се сблъскват с всички вируси, бактерии, всички неща, които организмът трябва да справи с тях. И може би около навършването на 4 години се получава така един по-здрав имунитет, който е при всяко дете и то просто спира да боледува не заради хомеопатията, а просто защото вече организма се е сблъскал с... Значи тя си кара стандартните настинки при смяна на сезоните, обаче ангините тя тогава не ми е правила ангина. Не е имала такова червено гърло. А не е ли възможно тя да е спряла да прави ангини, просто защото организма вече е свикнал да се преборва с... Ами може би комбинацията между хомеопатия, това задържане до последната минута с лечението, с стандартната медицина, да е подпомогнало организма и наистина да преодолее този... за мен това е предразположение да боледува точно като ангина. Не знам точно как да го кажа. Добре. Толкова добре го казваш. Аз смятам, че това е нормалният начин. Когато затова казах в началото, хомеопатията има граници. Много е важно лекаря да прецени момента, когато той не може да се справи с ситуацията, т.е. не може да помогне на организма да се справи и тогава най-добрият вариант е да се прибегне до нещо, което е да спаси в момента организма, но това вече е също част от научаването на организма да се справя. Да. И всяка следващата криза се изкара много по-лесно. В рамките на няколко месеца такива деца, за които ти казаш, Венета, че в началото боледува страшно много, в рамките на 2-3 месеца до 6 месеца приключват, разреждат кризите, става все по-спокойно. Те си просто спират да боледуват, защото навършат тази възраст, която са се сблъскали с всички. Доста условно Значи аз с абсолютно всички така майки с деца, които са с около 4 годишна възраст, са забелязали, че тогава е момента, в който организма вече на детенцето спира с тези болести, които са. Срещата в детската градина, когато някои лекари така го обясняват, че ти реално детето ти го пращаш в една група, където са 30 деца, то се среща с вирусите на тия 30 деца, не само техните, на майката, бащата, ако имат брат или сестра, и реално едно дете трябва да пребори всичките тези всекидневни срещи с толкова хора и техните семейства. Така излиза. Знаеш ли, Иван при малко каза пари. Ами да, всъщност дори качествената храна вече струва пари. Да, защото ние се храним с изключително опасни храни. В магазините ни се продават изключително лъскави, добре изглеждащи, евтини храни. Пред всички магазини. Имаше публикуван в интернет списък на изследване на Greenpeace с 20-те най-вредни и опасни храни. Там дори имаше една марка чай, и то много известна, скъпа при това марка. Една от най-скъпите марки за чай, в която се оказа, че ние просто като го пиеме този чай, си блъскаме в организма всички видове отрови, които причиняват рак. Точно така. Ето, например, Венета, моята промяна започна точно там. Първото нещо, което изхвърлих, за да се справя с алергията, беше да махна абсолютно всичко, което е в опаковка. И какво ядеш тогава и какво пиеш? Пресни зеленчуци и плодове, които задължително изкисвам, за да може да сезонни задължително трябва да бъдат също. И само плодове и зеленчуци? Плодове, зеленчуци, месо, риба, обаче прясно месо. Откъде намираш прясно месо? Трябва да ходиш в някоя ферма. Търсиш си. И аз съм поръчала от тия ферми, искам ти кажа, че ги донасят в София в толкова, как да кажа, не вакуумиран вид и не хигиеничен, че ме е страх да поръчам. Когато накиснеш едно месо, например телешко месо, когато го накиснеш вътре във водата, винаги си речи кога е кръв и кога е боя. Аз няма продукт, който вкъщи да не го кисна. Всичко? Всичко кисна.
Месо, плодове, зеленчуци. Абсолютно всичко. И ядките също. Да, ама обясни с каква цел го правиш, за да разберат зрителите. Значи месото, когато месото се накисне, ти виждаш какво има, защото първо сменят датите на производство, второ правят магии с добавяне на отцветители, боя. В момента, в който месото стои така, че изобщо да не се избистри водата, и освен това водата мирише на кръв, когато го накиснеш. И виждаш какво е месото. Значи, колкото е по-старо месото, самата му структура на месото е по-едра. И какво правиш такъв? Ще го изхвърлиш? И хвърлям. Какво да... Здравето ми струва пари. Здравето ми струва много скъпи пари. Разбираш ли? Ако станеш вегетарианка? Значи, казват, че 50% от месото, което го едем, е ГМО. Защото самите тия животни се хранят с такива храни. Антибиотици храни, които са ги хранят с антибиотици и на малки момченци им порастват гърди. Ами за това трябва да има баланс. Ние живееме така или иначе с химикали около себе си. Но тук трябва пак да има баланс. Не можеш да се откажеш от месото, не можеш да минеш само например, според мен, не че не можеш, била съм и вегетарианец, била съм и веган, за доста дълъг период от време. Има ни едно предаване за веганство, тук донесаха едни храни, ние се потресахме с Иван, нищо не ни хареса. Много не е вкусни храни. Абсолютно всичко от тези неща. Не сме съгласни. Но идеята е в простотата на храненето. Не в добре, ама ако си на работа целият ден, примерно нашия екип, днеска сме си тук цял ден. Да. Те хора сега, особено горе в апаратната. Как ще ядат сега цял ден зеленчуци, прясно месо, като те имат време единствено да излязат някъде наблизо, си купят един сандвич, който ще се състои от питка и телешки салам или някакъв друг салам и едно парче домат. Това ще обядват колегите, примерно. Това вече е залог за проблеми. Ами като нямат избор, какво да правят колегите от апаратната? Човек има избор. Дайте им съвет на колегите от апаратната. Според мен е най-добрият начин да си приготвят сандвич от вкъщи и да си го донесат. Това е най-лесният начин. Какъв друг съвет? Вие забравяте, че едно време нашите майки така ни даваха сандвичи. Добре, ама ние като отидем до магазина и си купим хляб, който е еди какъв си, защото вече за хлябовете има толкова изследване какви вътре бои слагат и вместо да си купиш ръжен, ти си купуваш такъв, който е цветен като ръжен. Подквасвам си мляко. Мога да си направя хляб, мога да си направя квас, мога да си направя и вегански хляб. Мога да си изготвя абсолютно веганска храна, вегетарианска храна, знам как да разпознавам месото и знам как да разпознавам пилето и рибата. Свърши ни времето, съжалявам другия път. Пак ще ги поканим, защото нищо не успяхме да зададем всичките ваши въпроси. Съжалявам много. Коментар другия път ще го направиш, обещавам ти. Дойде време да се разделим. Напомням ви, че ако имате интересна история или сериозен проблем, можете да дойдете в студиото на Дневника на Венета, за да споделите това, което ви тревожи. Може да свържете с нас, като ни пишете на адреса на телевизията, на имейла на предаването или във Фейсбук. Ако предпочитате разговорите, можете да ни потърсите на редакционния ни телефон. Очаквам ви отново утре в същото време в ефира на TV7. Приятен след обед!